Лорда БГ за нашия трети епизод от моята поредица как да се развием и оцелеем най-бързо на Майнкрафт. Текет, разбира се. Така, докъде бяхме стигнали? Да. Правих мина. Тук добре. По навик съм свикнал, където има чакъл. Какво е това? И това, ако не е тънгстън ор. О, е. Това е много рядка руда. Тя не се използва за нищо. Аз се използвам само като, как да кажа, тя е 16 000 MC. Като направя Energy Condenser, примерно слагам един диамант, който е 8000 MC. И с тънгстън ор, т.е. ще мога да размножавам диаманта. Т.е. един тънгстън ор са 2 диаманта. Мисля, че сте ме разбрали. Поне се надявам. Свикнал съм, където има чакъл, винаги да го изкопавам, защото все зад него или пред него, отляво на него, отдясно на него има нещо, за което си струва, но не винаги. По принцип говоря. Примерно сега тази пръст. Ето, намерихме айрон. Не задължително айрон се да е до тук, но все пак това си ми е станал навик. Още от когато игра. Ето, вижте. Виждате ли? Това са рубини. Те не са по-скъпи от диаманта, обаче не са и по-добри от него. В смисъл по-добри от айрон, но не по-добри от диаманта. Те също като сафирите, с едно и също MC са. Надявам се това пак да е тънгстън ор. Но надали тънгстън ора се намира 3 пъти по-трудно от диаманта. Аз намерих тънгстън ор, но на лице няма нито един диамант. Затова, извинете малко, има лак. Прегледах втория епизод и там звукът не беше много за света, но все пак беше по-добре от първи епизод. Пак слушам мина на зомбита някъде. Тяхния звук. Сега съм решил вече това да е достатъчно добро, защото ми омръзна. Мръзна ми да се слушам толкова тихо. В принцип аз си приказвам тихо и извинете, приказлив съм си. Така, сега да започваме да копаем, да видим какво ще намерим. И както виждате, стига толкова за днес в мината. Се качим горе. Гадното на Майнкрафт теките, че докато нямаш редстоун, не можеш да направиш нищо електрическо. Това е единствения недостиг на Майнкрафт текит. Сега да се качим горе. Докато нямаш редстоун, нямаш нищо. Все едно. Ще трябва да направя по-лесно проходима тази мина. Както виждате, живея до снега. Това до някъде е умишлено. Защото след като се развива повече, ще имам нужда от ураниум генерейтор, който ще ми дава достатъчно енергия за абсолютно всичко. Но сега е рано за там. Така, имаме достатъчно айтеми да купим целия свят. Така. Да хапнем малко пържоли. Да сложим айрона. Да махнем дърветата. Да сложим въглищата. Да оставим малко въглища у мене да си имам. Не знам защо, но съм свикнал да имам. Да изядем пържолата. Да оставим всичко в честа. Вече смятам да копая с сафирни и рубинени кирки. Но нека у мен да имам
Няма какво да имам всъщност, но отивам на лов, защото както виждате имам много малко пържоли. И между другото ще сложа един waypoint в къщата. Натиска се с това копче, дете дома. На чертички. Извинете. Не е това копче. Но... хайде де. Това е Rain минимапа. Го видим отново. Но не знам какво натиснах, за да го видя. Да. Видях какво съм натиснал. Все едно. Да тръгваме и да намерим малко храна. Ето ги оцелотите. Те могат да станат на котки, но трябват много риба за тях. В момента аз нямам никаква риба. Ето е кварталната крава Минка. Да отидем и да я гътниме. Раз, два, три. Раз. Извинете, както винаги, моят приятел Лак е заедно с нас и ни наблюдава. Така че ще помоля да ме извините. Лага е нещо задължително при мен. Но нещо кварталната крава не мога да я видя. Трябва да намеря копчето, с което се правят waypointове, защото ме е страх да не се загубя. И преди е ставало така, да се загубих къщата и да ме убият зомбитата. Ще трябва да проуча как се прави waypoint-а. За сега няма да се отдалечавам от това езеро. Ще трябва да потърся и смола. Ето е Минка. Просто мразя звуците от животни. Да потърсим това езеро докъде отива. Защото на Rain минимапа това прасе предусети моите намерения. През лятото ядат ли са прасета? Как? На първи епизод не знам дали сте чули, защото той почти нямаше никакъв звук. Моите шеги за лятното колене на прасета. Но нищо. Така, виждам едно пиленце, ако мога така да се изразя. Как предпочитате? Пиле или патка? Оха, каква голяма мина. Ще трябва да я проуча, но за сега съм заед да намеря храна. Ще запомня къде се намира. Явно от нея идва шумът от зомбитата, докато копая в моята мина. Тази патка съм решил да я убия, защото ме изнервя. Или пиленце, както предпочитате вие. Това е хубаво птичето. Пак загубих кварталната Минка. Но за сега си казвам с тя толкова храна. Не, че е достатъчно, но стига толкова. Мразя звука. Много го мразя даже. Изключително много. Твърде много бих могъл даже да кажа. Имам голям лак. Както винаги. Така, сега да си вземем нужните айтеми. В момент, които трябва да са дървената брадвичка, разбира се, рубините. И за сега стига толкова. Айрана, да сложим и тина да се пече. Айрана ще го прибера. Извинете за моя скайп, някой ми пише. Но сега няма да му гледам кой, защото вие сте по-важни. И така, надявам се да се слушам достатъчно добре. Имаме някъде около 5 минутки, защото таймера ми предсказва, че скоро ще дойде време да се разделиме. Но
Това не е никак лошо, защото тъмън ще мога да кача втори епизод, защото представете ли се, още не съм го качил, но до тогава ще е качен, не се безпокойте. Тъмън доде започнете да ме гледате и да ме следите, ще е тъмън готово направено изрядно всичко, но нищо не ви пречи да почнете да ме следите още от сега. В смисъл, ако ви кефя, пак напомням, може да се абонирате за мене. То става много лесно абонамента. Не изисква нищо трудно. Просто натискате цъкате няколко пъти с мишката. И моята лоша памет ми изневери. Не запомних на къде беше мината на зомбитата, но за сега да се прибирам. Защото тук не ми е много удобно. Така. Тръгна да плувам. Най-много ме е страх от паяците. Ето моята светла хубава къщичка. Ще трябва да осветля тук, за да не ми спамва зомбита. Така. Сложа малко топа за листата. Торч не може да се сложи. Вие знаехте ли го? Не знам за вас, но аз не го знаех. Нека има торча, защото ме е страх от зомбитата. Сепия. Да вземем мастилото. Нека осветлим още малко. Така, надявам се звукът да е добър. Не съм убеден в себе си. Но после ще го прослушам отново. Няма начин да го усиля. Но това не пречи. Да, това не пречи. Не знам за какво не пречи, но предполагам, че не пречи. И така. До тук добре. Какво става с С? Нищо не става с С. Тук добре. Това е моята мина. Вие бяхте с мен, Лорда БГ, в моя нов епизод. Всъщност вече ще е стар, когато издам новия, но все едно. Вие бяхте с мен, Лорда БГ, с моя нов трети епизод. Очаквайте и моя трети епизод. Ще проуча ли онази мина за зомбита? Ще изкопая ли диаманти? Ще си направи ли енерджи кондензатор? Ще се развие ли бързо? Ще ми убият ли? Всичко това ще разберете в епизод 4. Благодаря, че бяхте с мен. Не забравям пак да ви кажа, абонирайте се за мен. И ви казвам довиждане.